Случвало ли ви се след прием на мляко, сладолед или други млечни продукти да получавате подуване, газове, дискомфорт в корема или разстройство? Ако отговорът е да, възможно е да имате лактозна непоносимост. Здравейте! Аз съм доктор Димитрова от Детокс Център, лекар-гастроентеролог и специализант по хранене и диететика. Днес ще си говорим точно за това – лактозната непоносимост. Какво всъщност е това лактоза? Лактозата е захарта, която се намира във всички млечни продукти. Това е въглехидратът в млякото. Както всички бозайници, така и в човешката храна има голямо количество лактоза. По принцип, нормално, лактозата се разгражда от ензима лактаза в червата до прости захари, глюкоза и галактоза, които се абсорбират от чревната лигавица и постъпват в кръвта ни. Къде всъщност има лактоза? Лактозата, както казах, се среща в абсолютно всички млечни продукти, като най-много я има в непреработеното прясно мляко и съответно продуктите, които се правят от него. Сладолед, различни сладкарски изделия, кремове, като в него прясното мляко има около 4,5-5 грама лактоза на 100 мл. Съответно, когато консумирате лактозна непоносимост и консумирате такива продукти, доста вероятно да имате по-изразени неприятни симптоми. При другите млечни продукти има два основни начина, по които се намаляват нивата на лактоза в тях. Един е ферментацията, другият е при отделяне на водната фаза и суроватката при поправянето на сирене. Започвам с етапа на ферментация, която намалява значително нивата на лактоза. Как се получава това? Млечно-киселите бактерии, които са в продукти като кисело мляко, всъщност използват тази лактоза за храна. Ферментират я, образува се млечна киселина и по този начин лактозата всъщност намалява. В киселото мляко нивата на лактозата са почти нулеви. Също така при ферментацията, при зреенето на сирената също се намалява значително количеството на лактоза. Колкото по-зряло е едно сирене, като например пармезан, чедър, толкова по-малко лактоза има в него. Доколкото по-меките сирена, по-пресните, с по-малък етап на зреене, като моцарела, примерно, има доста по-големи количества на лактоза. Другият такъв начин на обработка е отделянето на суроватката, което е всъщност водната фаза на млякото. Всъщност лактозата е водоразтворима и тя се намира във водната част на млякото. Затова при преработката, като при подготвянето на сирена, тя се отделя като суроватка и нивата на лактоза в млечният продукт значително намаляват. Тук правилото е същото. Колкото по-сухо е едно сирене, толкова по-малко лактоза има в него. Друг интересен момент е, че в доста немлечни продукти всъщност има така наречената скрита лактоза, когато при обработката им се внасят допълнително млечен източник, млечни продукти. В колбаси, в някои хранителни добавки е възможно също да има количество на скрита лактоза. Затова, когато имате лактозна непоносимост, е важно да четете етикетите на продуктите. Както казах, всъщност лактозната непоносимост представлява състояние, при което имаме ензимен дефицит. Лактазата е в намалени количества и не е достатъчно да разгради лактозата. Тя остава в този си неразграден вид, в тънките черва, преминава в дебелото, където бактериите, които нормално го обитават, я ферментират и образуват газове, които раздуват корема. Също така има осматичен ефект на захарта, придърпва вода към себе си и честата диария. Има три основни вида лактозна непоносимост. Първична, вторична и вродена такава. Първичната лактозна непоносимост всъщност е най-често срещаният вид и до някъде е естествена. Когато всички бозайници се раждат, те се хранят с мляко. Тогава всъщност активността на ензима лактаза нормално е най-висока. Постепенно с времето, с разширяването на храната и отбиването, нормално нивата на лактазата намаляват. Всъщност това е и първичната лактозна непоносимост. Интересно е, че всъщност в еволюционна гледна точка
Тази мутация в гена идва като в хората, които са консумирали повече млечни продукти, и тази мутация на гена води до отделяне на повече лактаза и по-дълго по-напред във времето, за да можем съответно да разграждаме лактозата, която приемаме с млечните продукти на по-късен етап от живота ни. Тя е често срещана, 65-70% от възрастното население в световен мащаб всъщност имат такава лактозна непоносимост. Вторичната такава е, когато имаме заболявания на гастроинтестиналния тракт, различни гастроентерити, синдром на раздразнимото дебело черво, други вирусни заболявания или непоносимости, като чиолекия, когато имаме всъщност увреждане на клетките на епитела на тънките черва, тогава чисто вторично се намалява ензимната активност и следва симптоми на лактозна непоносимост. И последният вариант е вродена такава, която още при раждането няма достатъчно ензим или той не е активен, която е най-тежката форма и налага строги диетични промени. Какви всъщност са симптомите при лактозна непоносимост? Както казах, лактозата, когато не се разгради до глюкоза и галактоза от ензима лактаза, тя преминава в тънките черва в този си необработен вид. Бактериите там в дебелото черво се хранят с нея, отделят газове, водород, метан, въглероден диоксид. Също така, самата тя е голяма молекула. Не може да бъде абсорбирана през лигавицата на червата. Чисто по осматичен принцип придърпва вода към себе си, което прави изхожданията и изпражненията доста по-редки и диарични. Отделно от газовете, които се образуват при тази ферментация, раздуват корема, оттам идва подуване, болка, газове, диария. По-рядко, но се срещат гадене, тежест или къркорене в червата и в корема. Как всъщност се диагностицира лактозната непоносимост? Има няколко основни начина. Водородният дихателен тест е най-добрият и най-известен такъв. Идеята на теста е, че всъщност измерваме количеството на водород в издишания въздух. Има няколко неща, които трябва да се знаят преди самото изследване. Това е да няма прием на антибиотици, на бисмут съдържащи препарати, на пробиотици, лаксативи 2-3 седмици преди изследването. То се прави сутрин на гладно, като първо се измерва нивото на водород в издишания въздух преди провокацията, след което се дава разтвор на лактоза и се следи нивото на водород в издишания въздух в рамките през 15-20 минути в рамките на около 2 часа и половина, което е времето необходимо от стомаха лактозата да достигне до дебелите черва. Когато имаме лактозна непоносимост, виждаме една крива на водорода в дихателния тест, която значително се увеличава във времето. Което значи, че всъщност лактозата, която сме приели, ферментира от бактерии в дебелото черво и се отделят тези газове, които изследваме. Друг интересен момент в дихателния тест е, че освен, че виждаме тази крива на водорода, можем и директно да наблюдаваме клиничните симптоми на пациента. Тоест, след като се изпие този разтвор с лактоза, започват ли симптомите и кога започват? На подуване, на болка, на диария. Друг такъв тест е генетичният тест, LactoGenes, един такъв тест, при който всъщност гледаме генетичната предразположеност на индивида да развие лактозна непоносимост. Той не ни показва моментното състояние, а дали имаме предразположение за развитие на първична лактозна непоносимост. И естествено, последното е елиминационно-провокационен тест. Когато приемаме млечни продукти, усещаме симптоматиката. Когато не ги приемаме, нея няма. Какво всъщност можем да направим, ако вече имаме доказана лактозна непоносимост? Първото нещо, естествено, е диетата. Когато нямаме ензима, всъщност ние не можем да разграждаме лактозата, затова намаляваме нейният прием. Намаляват се млечни продукти, които съдържат по-голямо количество на лактоза, както казах, прясното мляко. Имаме един праг на индивидуална чувствителност към дозата. Тоест при някои хора може да има просто намаляване на ензимната активност, но тя да бъде достатъчно да я разгражда лактозата в млечни продукти като твърди сирена, но пък да не е достатъчна за прясното мляко. Трябва да определим вашите конкретни дози, които успявате да разградите.
Когато сте навън и не знаете какво се съдържа в някой от хранителен продукт и искате да се предпазите от нежеланите реакции, ако има лактоза в него, начин, с който можете да си помогнете, е с добавки с ензима лактаза. Една такава хранителна добавка е лактоконтрол, който съдържа лактаза, като цяло ензимен комплекс, който разгражда лактозата и подпомага функцията на гастроинтестиналния тракт. При вторичната лактозна непоносимост е важно всъщност да намерим първичната причина за възпалението на лигавицата, да лекуваме и нея, в резултат на което ензима най-вероятно ще си се върне в нормални стойности и няма да има повече прояви на такава. Искам да отговоря на някои от най-често задаваните въпроси от пациентите в практиката ми. Един от тях е всъщност защо се случва при тестовете за хранителни непоносимости, като ИМОПРО, да не излизат млечни продукти, при положение, че те имат изявена такава лактозна непоносимост. Всъщност, отговорът на този въпрос се крие в това, че двете изследвания са коренно различни. Теста за хранителни непоносимости всъщност изследва наличието на антитела от тип ИГГ, които се образуват срещу протеините в млечните продукти. Тук конкретно е казеин, доколкото, както споменах в началото, лактозата всъщност е въглехидрат. Тоест има разлика между самото изследване какво значи. Когато имаме хранителна непоносимост, тогава тя е към казеина в млечните продукти. Когато имаме лактозна непоносимост, това е ензимен дефицит. Няма достатъчно лактаза, която да разгражда лактозата. Друг често срещан и споменаван въпрос, това са какво всъщност представляват продуктите, млечните продукти, които нямат лактоза или лактоз-фри продуктите. Всъщност това са пак млечни продукти, които си имат всички ползи, витамини и калци от едно обикновено мляко, но добавено в проработката им има лактаза, която е разградила всъщност лактозата. Ние тогава няма нужда да ограничаваме тези млечни продукти, набавяме си необходимите вещества и ползите от тях, но без да имаме съответно негативните реакции от лактозата. Още един често срещан въпрос е всъщност дали има конкретно лечение. Отговорът е, че точно лечение няма, защото чисто генетично лактазата ни е намалена като количество. Тогава можем да си подпомогнем с храна, т.е. отбягването на продукти, съдържащи лактоза, с ензимни добавки с лактаза, съответно, които да подпомагат разграждането и лактозоосвободените или тези, които нямат лактоза в себе си млечни продукти. Всъщност, като заключение, искам да кажа, че лактозната непоносимост е изключително често срещано състояние, но с правилна диагностика и индивидуализиран подход може да бъде напълно контролирана. До скоро и бъдете здрави!